Здравейте, приятели! И продължаваме с Dungeon Defenders. Продължаваме геймплея. Да. И това е първи лейв и са ужасно малко. Брадва, искам брадва. А, е тази. О, да, ще слагаме един друг пич. О, виж каква яка брадва. Изчакай малко, искам я да се сложа един. Те искат да стартваме. Нищо не се сложих. Виж? Ева сяхта. Драконова нека, близнако. Ей, фърлям по две. Виж? Те ли? Дабъл! Star Wars. Но сега ще бие двойно повече демичества. То сгубих. Ото много То лесно. сминай ги унищожащите, човек. Бас пич. Долу има и тръгват към ядрото. Да, аз ги бъхтя. Бъхти ги. Передаша ги. Ще кефте. Така може че някой. Готово. Но лесно нещо. Ето ти първи лейв все пак. Мана. Брадва. Добре. Ще сменя. Слагай капани. Аз нямам много капани, ти ще сложа нещо за това. Брадвата ми има. Ой, ти трябва да е яко. Да видим. Не, ето се маната. Ами мана. Ето ще сложа. Сменя по-нататък кой имам. То нататък са само брони. Такива някакви яки брадви. Сега си го поставя. Ще да ме дали аз. Банк ми е Така си як. 3961. Така си як. Какво? Така си як. И се чувам, така че си намали на каквото си там. Ай го... Не съм на... Айде. Ма намали, защото се чувам. Кое да намаля? Къде да знам, на какво си? Ами на слушалки са. Намали си. Чувам се. Айде идвай, защото... Това почваме. Добре, айде почваме. Този глас ме дразни. Моя глас. Драконово оръжие. Дум. Умрете изроди. Той не ги оцели май с супни фъркачката. Аз се отдръпвам леко, защото... Те с много кръв имат малките, човек. Защото изядох лек бой. Ток яш. Аз тия малките ги бия половин час. После на по-голям левел, а нашите монкове са малък левел. Айде! Месо малачка, 2000. Безплатна кайма. Днес. Да. Само днес. Изнимайте. Само сега. Да, не взем да. Бам. Айде още кайма. Идвайте на каймата. Да. Аз ще падя тук, защото няма никой. Има еба всяките брони. Пази го да не ме удари, само да сложи това. Аз му сложа още едно. Те с големите изроди ма дразнят.
Ако ще Чак, заредя вместо кръвта. мелачката чак забива от тях. Wave completed. Уху. Уху! Сега мисля Слагай. малко да поиграя с една жена. О, ще си дигна демидж. Да, дигна си го на 6. Ти кой левел си? Аз съм 5. Пети. Къде пише си левела? А, да, Ами четвърти. то на... Аз съм четвърти. Да. Така ме някакъв брадват. Аз пояка ли от моята? О, не. Не. Искам много и този. Натискай да почваме. Тези А, са ти си за... избираш така. а, Какъв си плешив. Виждам си отражението в главата ти. след малко почва. Избирай нещо бързо. Не. Исках още една брада да сложа. Ела долу. Е тука. Аз съм след О, тебе. мишката Дай да ги е устроим. така. Аз стигам в моята толкова топка. Е, така сти ми ги задържаме. Другите да се оправят техните. Ох, аз съм на малко Ние кръв. тук ще ги... Задръж ги само за секунда. Окей. Да се хилна. Ай, готов съм. Ако искаш, ще се хилни. Аз те сега ще отида. Оу. Ало за малко това на тебе. Отиди с хилвай. Окей, отивам с хил. Давай, бичес. А така ви съдбата. Изроди такива. Тук има още малко такова кайма. Странното е, че не тръгват на другата страна, пък на Ела другата тук страна... отгоре, защото... Оу! Прикривам, защото се зареждам кръв. Пази ги, де, защото идват. Ами тук къде са къде е безплатната кайма са доста хора, гоблини и изорди. Аз направо ги застрелях. Ти долу май се справиш. Справиш ли долу сам? Не идват. Убивам ги, ама... Нека Ти добре, ще дойдат. почна. Те тук ще дойдат за безплатна кайма. За дарение. О, не, няма да мога да ги задържа. Пускай ги. Добре. Ела при мен. О, по дяволите. После Ела. се кача отгоре на машинката и... Аз трябва да си сложа нов флаг. Задържам ги, ама и сега трябва да се таковам кръв и ще дойдат. Добре, сега... О, големите идват. Дебелите. Ей ги. Те при мен са трима, ама... О, тук има един як меч. О, не, трябва ми помощ. Тук съм. За теб съм. Виж колко са, виж навътре колко Да, идват. остави ги да дойдат тука. Остави ги. Добре. На велачката. Да. За дарение. Да има някаква кауза. Виж какво става. Аз ги обстрелвам също. Уоу. Само гледай какво става. Виж. О, вас яко така ги къцаме. Да. Вас и димиджа правя. Мале. Накълцахме ги. Оу. Аз си възстановя кръв. Добре, аз те ги върших. Само стрелците. Ей, какво е това? No. Бай. Това е последния. Чай, айде готово. Йей!
Виж какъв е. Така си сложи зеления нов меч. Бют пис. Пас. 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 Пасе. Бют пасе. Зелен Аз меч. сложен Ето го. Аз съм бил с един него, облак. О, не, този черния ми... така. Ето така. Ще взема това. Защо не мога? Не. Не харесва. Аре, идва да такова. Сега. То спиш фаст. Два. Добре. Аре, ни да идваме там, да ходим там, де си бяхме. Ние тук ли бяхме? Да. Добре. Изроди. Мале. Ела, отдръпни се до това електрическото. Това не би много демидж. Трябваше да си върна. Аз трябва да си хилна. Отгоре. О, умрях. Що се фърлих? Така не знам. Аз скочих по тебе, ама не умрях. Защото мислих, че нещо ще направим. Аз не си мисля, че съм рицар и имам мегати кръвта. О, леле. Воу. Мале. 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 Аз умрях. Един лут ме Аз гръмна. опитвам да ги спра, ама като гледам... Нямам успех. Един наякс се опитва. И ти си... Да, ти си там, те видях. Къде си беше? Не, аз ще спра малко тука. Аз се хилвам. Ти къде си? Аз съм горе. Май това е горе. Виж на мапа. Да, идвам. Прости. Дай да правим малко Star Wars. Чай изкачам. Аз ги устрелвам. Аз поскачам. Капут. Прочува ми се от лудите. Не, няма ги така. Star Wars. Помня тук, защото камерата тук ми се бъква. Гадна е. Аз зареждам. Чай. Бягай назаде. Да. Бум. Трябва да зарядя кръв. Където идем, там ми идват многото. Аз умрях. Някак му удари много. Да. Сори, ама трябва да си хилна. Що па сори? На машинката, ме с малачката. Кажи е. Такива мегати броните, бе. Те станаха още малко, да. Гъджо. Тук има един меч. Босове. Дигам
Атак демидж. И атак демидж. И хелт. Оу. И атак демидж. И хелт. Оу, що толкова много ми даде. Левел 6. Те си... И аз съм 6. Ай, Ай сложа бе. брадвата. Яката. Босва и помага. Това ме плаши. Да. Чакай, бе. О, О, бувки. Там брадвата къде ми беше? Тая ли беше? Dungeon Defender. Май тая беше. Да. Да. Трябва съм се забравил. Айде, идвай. Весело. Комбат. И сега... Нали, Сега тук бос уейв, защо е да то ще ти изреди? май накрая ще има едни такива гоблини. Имат, познай, нашите любимци. Кои? Гърмящите? Познай. Или... Камикацата, бе. Да, гърмящите. Не ме стреляй. Умрите изради такива. Ома гъга го правят ти. 2 пъти ме оцелиха и ме оставиха на 50 кръв. Защото някой... с нещо по-добре се оцелил. По-точно, може би. О, кадзе. Ари, бе. Как се взривиш мене? Ох. Аз тук изнасилвам един. Аз отгоре ли долу, не знам. Ако ме виждаш. Къде съм? Да, ти си... Да, ти си зад мене. Аз си пазя гърба. Да, и аз също. Аз качвам котлута, ама ще умра. Хил. Чакай, аз ще ги задържа. Добре. Ти си на лейна. Или аз ще и дайте да ви те разказвам. Не. Ти колко кръв имаш? Максимум. 277. Много малко, ами ми 319. Ти си развиваш хелт сигурно. Да, хела ми 5, демидж 6. Демидж, как се гледа? Ами нали си го дигаш? Да, ама Къде дигнеш? левел 6. Ами на демиджа. На демиджа ти говори, че ми е левел 6. Ами ти на всеки левел по едно ли качваш? Получавам на някой по 3. Предишния път получих 2, сега получих 3. Дигнах си с 2 това. Взех някакво тъпо. Не ме ударил гоблин. Гроза ми. Аз го доведох до базата му. Взех някакво друго. Ох, как му цели това е? Това по-добро ли? О, това е по-добро. What the fuck? Не знам, ами ме изнасилват. Ари, бе. Да идваме ли? Да идваме ли? Ами... Аре, бе, някакъв малък гоблин. Какъв е някакъв като магиосник. Да. Почти приключихме Епизода. лейва. И епизода. Да. И сега дойде боса. Умри изрод. Скелети. Скелетони. То магиосник ще не мре. Не, после мре.
Ау, как ми... Ау, те скелети се възраждат. Какво? Скелети се възраждат. И се възражат? Скелетите. Така ли? И то къде Да. ги видиш? Смисъл е така седят умряли и след малко пак са такова. Така, толкова много неща. Почти свършиха тя. Ау. Нужна ми е помощ. Абе, като ти затварям, че след малко бе... Не, умрях. Какво каза? Да, умрях. Не, преди това. Звънят ми. Така. Разпълнах се. Още сте такива и ги бихме. Аз сега ще убия един. Тум, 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 тум. Ух. Бам, бам, бам. Абе, детска. От... тяхта брада. Абе, добре бе. Като не я харесваш... Добре. О, тук има един някакъв. Още три майла. При тебе ли са? Един тук умря, да. Не, сега е боса. О, Какво ли ще даде като го убием? the boss approach. А? Тук е фул с сите ми. О, тук има една. Че ти сега заспиваш. Оле. Така, само... Авто няма такова, си слагам итеми. От тук. Винаги на главния бос има някакво такова. Оу. Здрасти. Демен Лорд. Демон Лорд. Аз се виждам. Ей. Оу. И ко претозе? Много близко. Какво става? Оу, сега трябва го бием ли? Оу, той колко кръв има. Мале. Стреляй. Я ли колко кръв му взимаме, бе? Оу, да. Маш умра. Аз тия по-близко, защото мога да пусна някакви яки неща. Никога ти лесния бос. Той къде отиде, бе? Не го във въздуха. Не може да не го виждаш. Аз го виждам, а не мога да си дигна курсора на там. Ама той пуска всичко в огън. Бос да фидет. Оу. Нещо яко няма ли тук? Яко нещо. Wave completed. Ей! Браво. Ей, чао! О, вече имам